Здравей, приятели, аз Вики. И днес ще ви покажа какво получих от дядо Мраз за нова книга. Да. Нека да започвам. Извинете. Малко съм болен. Първото нещо, което получим, е тази кукла. Да, много е красиво. Тя е с флашка. Това е калинката. Второто нещо е това с кухи. Пингвин. Тук е вън кидас. Защото беше много е там. Много е бавно, вижте, така ще се оправя. Другото нещо, пак е сквишим на по-хубаво. Okay. И това е флорайзинг, а това е малко флорайзинг. Това са този цвят, чакай да се прави. Този цвят е галактически цветове, розово, лилаво и тъмно синьо. Опа. Много е меко. Аз не ми носих. Като си играете много с кучетата, се кръси. Ако скъсах, пък ми е много. Вчера ми е ми. Какво ще... Подари ми. Ето какво е друго получих, микрофон. И не е детски. Това е истински микрофон. Ето го. Опа. Това е истински микрофон. Моя черен. Ето го цвето. Те златен, червен, черен и бял. Аз получих черен. Така, сега ще го отворим. Ще го отварям. И отворил го, за да го видя и го използвам. Едно на кутията. Да видя всичко за да е хубаво. Сега, ето го зарядно. Това е за да го включиш към телефон и да пееш. Да. И да се зарежда. Той се зарежда. Ето го. Как се зарежда? Трудно се бачи. Ето го. Съм го пъхал. Ще го включа. Да, ще го включа към телефона ми. Вижте. И ще видите как се чува. Може да не го включва. The Bluetooth device is ready to pair. Ето, приятели. Сега се чува. Разбира се, че няма как. Да, това е мой микрофон. Той работи, както виждате. Да. В моите клипове ще го слагам ето тук и ще говоря на него, за да можете да ме чувате по-добре. Ами да.
Yo lo que estudié es tu cuerpo, chicos, como se llama, todo es, много е меко. Много е меко според мен. Еми, да, това е първо, второ, трето, четвърто. А това ми е петото. Петия подарък. Опа. Така, петия. Така, сега шестия ще ми покажа. Не мога да го видя! Къде ги сложих вчера? Защото дали вчера ти подариха? А, ма... То не знам защо ми го подариха. А, подариха ли? Да, то бях скоро за отбързи вечер, но нищо. Пак иска да ви го покажа, защото не сте го виждали. Ето го. Тук има една прозорче. Да, ето го. Да, тук е само едно толкова. Добре, сега ще го отворя. Да, трудно е да отваря с една ръка. Само на лико затворя. А, отворя го. Ето как изглежда. Ох, чухте ли? Изписа ми вход. Така, да, ето... ето това... е малкото скуиши. Да, това е малкото скуиши, но е меко. Да. Ето го и другото голямо скуиши. А то е колкото вечер. Да, ето го, то е същото. Да. Общо взето, е много яко. Много е яко. А особено този микрофон. Подариха ми и ето такива сулети. И за да разиграя няколко хора, е това. Ме тук вътре на солети. На солети, наистина. Да, има солети. Но не се виждат. Е затворена кутията. И не искам да използвам. Да, и да, това беше от мен, Вики, подпишете се на моя канал и чао, но преди да ви кажа чао, подпишете се на канала на една моя приятелка, казва се Рая, тя се пише Рая Димитрова и да, Рая Живкова или Рая Димитрова, напишете едно от двете, да. Това беше от мен, Вики, подпишете се на моя канал и чао! Много ви обичам, добре! И това беше от мен, Вики, подпишете се на моя канал и чао!